Здравейте, аз съм Мачо, а това е приятелят ми. Брато, не ти ли се пуш? Наричайте го Зъбчо. Айде да почнем, брат. Тук сме, за да ви кажем, че Братле, айде да пушим. скоро ще изкочат много яки епизодчета, в които ние ще участваме. Братонка, айде да гръмнем. Да, демек, това е нещо като трейлър. И заради това ще ви пуснем... Хайде да повторим. Ще ви пуснем малко картинки, за да влезете в Филма. Това са Мачо и Зъбчо. Двама герои, изправени срещу трудностите на живота. Смели и безстрашни. Жадни за приключения. Като видяхте в картинка и се сетих да те питам. Абе, не ти ли се гърми? Ай, ти ще свиш. Ай, тихо е! Мъкни малко е! Айде, брат, от хубавото е. Ай, ще я въртим на бързичко. Ай, човек, спомняш си миналия път, чак толкова свъснахме, че забравихме как се казваш. Ай, чакай да свърши клипа и ще го оправим. Да, вече да палек. Хубаво, добре, ай надъха, мама, няма да вкарвам лев и да е чук. Очаквайте скоро! Гагагамени! Скоро, докато Мачо не излезе от болница, няма да го бъде.